Какво ще стане, ако приемате трибулус за няколко седмици? Чудите ли се как трибулусът може да подобри живота ви? Ето какво ще се случи с тялото ви след няколко седмици редовен прием. Повишаване на нивата на тестостерон, това води до повече мускулна сила и маса, по-бързо възстановяване след тежки тренировки и подобрена издръжливост. Повече енергия. Ще почувствате прилив на енергия, което ще ви направи по-продуктивни и активни през целия ден. Повишено либидо. Трибулус стимулира хормоналния баланс и допринася за по-добър интимен живот още през първия месец. Здравето на простатата е подобрено. Подкрепя простатата и намаля риска от бъдещи проблеми. С годините тестостеронът естествено намалява. Това води до умора, загуба на мускулна маса, намалено либидо и риск от проблеми с простатата. Трибулус Max е естествен начин да стимулирате тялото си и да преодолеете тези предизвикателства. Според изследвания, трибулусът може да увеличи нивата на тестостерон с 20% след няколко седмици редовен прием. Клинични проучвания доказват, че той спомага за повишаването на либидото и подкрепя здравето на простатата. Ако искате повече енергия, по-добър физически тонус и подобрен интимен живот, започнете с Tribulus Max още днес.